Добро утро, прекрасни хора! Вярвам, че ако наистина така си се заел със себе си, продължаваш да изследваш вътрешния ти монолог, продължаваш да изследваш вътрешния ти живот и онова, което се случва във вътрешен план. Защото всъщност това е единствения начин истински да опознаеш това, което си ти. Не онази външна обвивка, не онази роля, която много често предлагаш на света и самия ти започваш да се съизмерваш с нея, а по-скоро онова, което истински реално се случва вътре, в теб, в твоите мисли, това си самия ти. И малко по малко ти започваш да опознаваш себе си. Да, може би в самото начало няма да харесаш абсолютно всяка своя страна, няма да си напълно така съгласен, че всичко това се случва вътре в теб. Но ако започнеш да опознаваш себе си, това всъщност ще започне да те прави истински силен човек. Защото ти ще знаеш точно какво се случва вътре в теб. Защото точно това, което се случва в теб, е онова, което сътворява твоята реалност. Онова, което създава твоята реалност. Твоето съзнание твори твоята реалност. А ти си този, който твориш твоето съзнание чрез твоите мисли. И това наистина е изключително важно. Така че заслужава си да продължиш да наблюдаваш този вътрешен монолог, да се запознаваш със себе си, да изследваш себе си и да осъзнаваш факта, че и теб те има. Че нещо истинско дълбоко се случва във вътрешен план, защото, както сме си говорили много често, вниманието ни предимно е насочено навън. Когато ние сме насочени навън, ние дори не осъзнаваме факта, че нас не има и че съществуваме. Та, наблюдаваш вътрешния си монолог, непременно гледай предишните 3-4 лайфа, за да можеш да бъдеш в потока на това, за което ще си говорим и днес. Наблюдаваш твоите мисли и хващаш някакви паразитни твои вътрешни убеждения, които осъзнаваш, че са сътворили една реалност, която на тебе не ти е чак толкова приятна и решаваш, че ще ги промениш. А казахме, че е добре да предлагаме, да заменяме нови форми на мислите си, вместо да контролираме и да спираме. Това е изключително важно. Как обаче цялата тази храна, с която храниш живота и ума си, да направиш така, че тя да е истински полезна? Да, ти си взел един продукт хранителен, който знаеш, че е изключително полезен. Но как да направиш така, че този хранителен продукт да стане приготвен, да го приготвиш по най-добрия начин, така че да запазиш неговите ценни съставки, да му сложиш правилните подправки, да му сложиш правилния начин, по който да го вкусиш, така че той да стане истински полезна храна за твоето тяло. Или, казано с други думи, как да създадеш твоето позитивно утвърждение, така че то истински да работи в живота ти. Една от най-съществените грешки, които допускат хората, когато създават такова положително утвърждение, е грешката да направят това положително утвърждение като някаква пожелателна бъдеща форма. Например, взимам едно най-обикновено така утвърждение, което искаш да направиш и да кажем искаш да отслабнеш, например, взимам някакъв абсолютно общ пример, но на това, че искаш да на това утвърждение, което аз ще взема, ти просто сложи утвърждението и мисли в посоката, която е актуална за теб в момента. Например, както казах, аз взимам едно общо утвърждение, върху което ще работя, а ти там слагай твоите неща, които са важни за теб. Например, искаш да отслабнеш и утвърждението, което започваш да си повтаряш, е аз ще отслабна. Например, аз ще отслабна обаче, когато го подаваш на съзнанието, когато подаваш утвърждението аз ще отслабна, това е едно пожелателно утвърждение някъде в бъдещето, което на практика не носи особено силна информация на подсъзнанието.
Много важно е така да формулираш твоето утвърждение, че то вече се е случило. Това е изключително важен момент в начина, по който формулираш твоето положително утвърждение. Аз ще постигна нещо. Аз ще направя нещо. Това е някаква пожелателна форма в бъдеще време, в която ти дори не си чак толкова уверен, дали ще се случи или не. Не е съвсем сигурно, това са някакви такива плуващи вариации в пространството. Но ако ти направиш формата в сегашно време, аз съм постигнал онова, за което желая, аз съм слаб, аз съм във форма, аз се чувствам изключително тониран, моето тяло се чувства прекрасно, моето тяло е пълно със здравословна енергия. Ето това вече е съвсем друг тип утвърждение, защото това утвърждение, когато ти започнеш да го подаваш, говорихме по 1-2 минути всеки ден или даже по 1-2 минути сутрин и вечер, когато започнеш да го подаваш, да, в началото ти самия ще знаеш, че това не е истина, но това е работа с подсъзнанието. Когато започнеш да повтаряш една и съща мисъл малко по-често, тя започва да се превръща в твоето ново вътрешно убеждение. И когато тя се превърне в твоето ново вътрешно убеждение, живота ще направи така, че всичко онова, което си поискал, да дойде в него. Защото всичко онова, в което вярваш, това е онова, което ще дойде в живота ти. И ако това да отслабнеше твоето желание, а ти непрекъснато мислиш за това колко всъщност не ти се случва отслабването, ти за това привличаш невъзможността да влезеш във форма или всичко онова, което имаш в живота си и което би искал да промениш. Така че това е първото ключово нещо. Нека това положително утвърждение да не бъде формулирано в някаква бъдеща пожелателна форма, а да бъде конкретно сега. Вече ти си го постигнал. Аз съм. И да, знам, че в началото ще си кажеш, абе, това е пълна лъжа, как аз ще изричам нещо, с което ще буквално ще излъжа себе си. Точно това е наистина интересното, че когато ти, започвам от съвсем друго място, убежденията, които имаш в момента, онова, в което вярваш, твоите дълбоки вътрешни вярвания, са всъщност точно такива мисъл-форми, повтаряни редовно, под някаква форма. Дали тези мисъл-форми са повтаряни от твоите родители, или от твоите учители, или от твоите приятели, убежденията са постоянно повтаряни мисли, които малко по малко започват да се превръщат в убеждения. Всичките ти паразитни убеждения са създадени точно по този начин. Всички убеждения, които не работят за теб, говорихме много подробно в предишния лайв, те са създадени точно по този начин. Така че просто подаваме, просто предлагаме на ума една друга форма и тогава той ще заработи в посока, така че нещата да се случат. Още нещо изключително ключово, една огромна грешка, която допускат повечето хора. Това са малките така наречени фонови, шумови думички. Отрицанията малките, не, не искам, нямам и така нататък. Много хора, когато опитват да направят такава промяна в живота си, когато опитват да започнат да подменят такива стари паразитни убеждения, които не им помагат в живота, а по-скоро им пречат, много често създават своята положителна форма последният начин. Отново взимам пример за отслабването, ти сложи на негово място всичко това, което е важно за теб и помисли в реда на мисли, в който аз ще те водя. Искам да отслабна и правя следното утвърждение. Аз не съм дебел. Аз не съм пълна. Какво чува Вселената? За Вселената всичките тези фонови думи не, няма, ако и така нататък не съществуват. Тя просто не ги чува. И какво се случва? Ти искаш да създадеш ново положително убеждение, а всъщност започваш да затвърждаваш старото ти убеждение. Когато кажеш аз не съм дебел, Вселената е това, което чува е съм дебел, съм дебел, съм дебел, съм дебел. И това
отеква като ехо някъде в пространството и то привлича още от онова, което всъщност ти не искаш. Така че, много често утвържденията са нещо от рода на аз не мисля за нещо негативно, за което ти не би искал да мислиш. Аз не мисля за онзи човек, който ме кара да се чувствам зле. Аз не мисля за лошите си качества. Обаче Вселената чува, мисля за онези неща. Мисля за онези неща, от които всъщност ти искаш да се освободиш. И така правиш, че без да искаш, вместо да подмениш, вместо да предложиш на ума ново утвърждение, което постепенно да се превърне в твое положително вътрешно убеждение, ти всъщност утвърждаваш отново старото, негативното, онова, от което се опитваш да избягаш, онова, от което се опитваш лекичко да се измъкнеш. Така че помисли за тези малки фонови думи, които Вселената изобщо не ги чува. Тя чува основните думи, които ти отправяш като послание към нея. Много внимателно избирай твоето вътрешно утвърждение, което ще взимаш винаги, когато се уловиш, че мислите ти тръгват в не много добра посока. Формулирай внимателно, с думи, които ти въздействат на теб, с думи, които усещаш, които те вдъхновяват, които наистина са положителни и в положителна форма, и можеш да си повтаряш утвърждението, което ще създадеш за теб, по твой вкус, по твоя мярка, по твое виждане за това на къде си се насочил. Можеш да си го повтаряш навсякъде. Оттам нататък то вече става нещо готово, което ти просто взимаш в моменти, в които се улавяш, че отново се връщаш и започваш да мислиш за нея не много позитивни неща. Можеш да си го повтаряш, когато си на опашката в магазина, можеш да го повтаряш, докато си в някакво задръстване. Повярвай ми, задръстванията ще се превърнат в нещо изключително приятно и полезно за теб, вместо в онези досадни моменти, в които ти си губиш времето. Всъщност ти наистина ще ги изпълниш със смисъл и съдържание. Може да си повтаряш това твое позитивно утвърждение, което така прецизно и внимателно си изработил, докато се движиш към работното си място или докато се изкачваш по стълбите. Определи си някакви моменти от деня, в които, когато стигнеш до тях, просто ти ще започнеш мислено да си повтаряш твоето ново положително утвърждение. Наистина помисли внимателно как точно да го формулираш. Наистина помисли внимателно кое е онова ключово нещо в твоя живот, онази ключова черта в твоя характер, което когато се промени, то ще има силата да разплете още много други възли в живота ти. Влез на дълбоко, изследвай същината си, изследвай себе си и наистина обмисли внимателно какво да бъде това положително утвърждение, в каква посока първо да обмислиш желанието ти, в каква посока трябва да бъде да се промениш и след това да обмислиш как точно да го формулираш, кои точно думи, които на теб ти въздействат, които само когато ги чуеш или си ги повториш, те карат наистина нещо в теб да затрепти, нещо в теб да се преобърне. Обмисли го, запомни точните думи, защото е много добре, когато подаваме ново утвърждение, когато искаме наистина да го затвърдим, да го утвърдим и то да се превърне в наше дълбоко вътрешно убеждение. Важно е то да бъде поднасяно с едни и същи думи. Така че обмисли точно какви ще бъдат думите, запомни ги. Нека в утвърждението ти да има ритъм. Нека в утвърждението ти да има да не бъде прекалено дълго, прекалено обяснително, да бъде с конкретни, ясни и точни думи и наблюдавай как след това всички онези досадни моменти, в които ти се налага да чакаш нещо на някаква опашка или в някакво задръстване, всъщност ще се превърнат в изключително полезни моменти за теб, моменти, в които ти наистина ще правиш много хубави неща за теб. И съвсем скоро ще започнеш да усещаш, че онова утвърждение, което ти си повтаряш, миналия път дадохме много-много такива примери, като животът е прекрасен, аз минавам с лекота през живота си, върху мен се изсипват даровете на изобилието във всичките сфери на живота ми
Има толкова много утвърждения, които ти можеш да моделираш по твой собствен вкус и ще видиш как ще дойде един момент след време, в който ще се уловиш, че ти наистина онова утвърждение, което си знал, че не е съвсем вярно в момента в живота ти, вече е започнало да се изпълва със смисъл и съдържание. Пак казвам, ти медитираш редовно, вярвам, че е така. От медитацията, която си избрал, темата, която ти е актуална в момента, можеш да си вземеш оттам готово утвърждение. Там предлагам в точно определени моменти, защото утвърждението ние наистина го посяваме по един много специален начин в самите себе си. И утвържденията, които аз предлагам във всички мои медитации, са изключително внимателно и прецизно обмислени. Просто медитацията, която ти е актуална в момента, ако има утвърждение, което ти проблясва, когато го чуеш, което приятно те развълнува, когато го чуеш, вземи си го наготово, ако е нужно, моделирай някоя думичка по твой вкус и превърни това в твое вътрешно убеждение, бавно и постепенно, повтаряйки си го с удоволствие. Този метод прави наистина чудеса. Разбира се, че той ще осмисли едни такива моменти от деня ти, в които ти си мислиш, че си губиш времето, но всъщност това могат да бъдат моменти, които да ти помогнат безкрайно много в твоето израстване и в твоя път напред и нагоре. Много-много хубави неща научи днес. Обмисли наистина всичко това, което си говорихме. Създай твоята формулка, създай твоето положително утвърждение и наблюдавай колко прекрасно започва да се променят по един много нежен и фин начин нещата в твоя живот. Сега ти напомням, че живота е прекрасен и че всяка красива мисъл, която имаш в ума си, е онова красиво семе, което ще посееш в твоята градина и от което красиво семе ще поникне красиво цвете. Вълшебен, магичен и много дъгичен ден и живей точно днес. До скоро! Чао-чао!